Уважаеми зрители, това е дневникът, посветен на 6-то издание на Балкан Offroad Rally. Вълнуващата надпревара, която ще завърши в събота и ще определи новите носители на трофеите в различните класове. Към момента обаче нито един българин не е в позиция за златен медал, за най-високото място на почетната стълбичка. Последният клас, в който българин водеше, вече е окупиран от германец, след като Франк Стенски, който виждате в момента, завърши на трето място в днешния етап, а нашите представители имаха проблеми. Самият етап в клас крос-кънтри бе спечелен от поляка Павел Молго, който е с тази атрактивна Toyota Hilux. Второ място за Роналд Шолдерман от Холандия, трето за Стенски, четвърто за Херман Яспер, пето за Йорк Грьонбек и първият българин едва шести Константин Чолаков, който прекара доста време на първото място в класирането в началото на ралито, но при прехода от Старосел до Шкорпиловци Тойотата на Чолаков се повреди. Десислав Славчев пък опитва да навакса изоставането си, но днес записа 16-то място след две преобръщания в нивите около Девня. Все пак Дончо Цанев остава най-добре класирания български състезател. При мотоциклетите Филип Коте спечели 6-ти етап. Мотоциклети, АТВ-та, SSV машини, крос-кънтри машини и състезателите в класическия клас трябваше да определят победителите по едно и също трасе в четвъртък. Филип Коте спечели, изминавайки трасето за час 52 минути и 52 секунди, с минута и 15 секунди по-бавен бе германец Франц Шрайбер, а Марк Мену от Швейцария завърши на трета позиция с изоставане от 3 минути и 3 секунди от лидера. В генералното класиране обаче имаме ново разместване, защото Франц Шрайбер излезе начело с аванс от 10 секунди и 12 стотни именно пред Филип Коте. Марк Мено е на трета позиция, а Рико Вандер Санден, един от опитните холандци, който изглеждаше в началото способен да се бори за победата, е едва шести. При АТВ машините страхотна доминация на този изключително бърз чех, който виждате в момента, Томаш Кобиена. Всички, които имат възможност да наблюдават ралито на живо, са изключително впечатлени от темпото, което налага Кобиена. Той винаги е първи на финала, първи от всички класове. Вярно, че моторите и АТВ машините стартират най-отпред, но Кобиена прави разлики от 15-20 минути на етап на своите съперници. Той спечели и днешната отсечка. Втори остана Николас Харкер от Дания, а в генералното класиране, забележете, Кобиена води с 3 часа и 36 минути пред Жерар Лист от Холандия. При SSV машините Цанко Цанков и Зорница Тодорова дадоха максималното от себе си в днешния етап и това доведе до положителен резултат с типичното за Цанков свирепо темпо. Той спечели отсечката с аванс от 5 минути и 34 секунди пред Николас Хулкстайнс от Белгия. За съжаление на българите обаче, именно Хулкстайнс е лидер в генералното класиране, а нашия екипаж се движи на 8 позиция с изоставане от 2 часа и 16 минути. Накрая, както винаги, може би най-атрактивният клас тази година, състезанието за класически автомобили от 65 до 81 година. Джоф Бел с Datsun 260Z спечели днешния етап.
Той изпревари лидера в генералното класиране Андрю Сидал и Бернард Мюнстер, който без атрактивното Порше. Ето го лидера в класирането Андрю Сидал, който много умело успява да запази аванса си етап, след като натрупа актив още в началото на надпреварата и води с час и 7 минути пред Джов Бел. Остават 2 състезателни дни преди да бъдат определени новите победители в отделните класове на Балкан Офроуд Рали. Тези от вас, които са в района на Шкорпиловци, могат да се насладят на тези автомобили, които ще кръстосват равнини и планини. Ако сте далеч, разбира се, може да разчитате на дневниците по БНТ HD всеки ден, за да разберете кои ще бъдат големите победители в тазгодишното издание на надпреварата.